Здравейте, приятели! Днес продължаваме с развиването на сила в нашите тела и стъпки към работа с нашата сексуална енергия, невъзбудена сексуална енергия. Преди да започнем да работим с възбудена сексуална енергия по двойки, имаме всеки от нас да свърши малко работа и ще движим се на там. Към едни невероятни оргазми, най-общо казано. Това е целта. Подобряване на сексуалния живот и, как се казва, раздвижване на отношенията между партньорите в положителен аспект. Всичко това поетапно ще научим и отново започваме с загрявка, респективно, която знаете вече, тибетска загрявка за събуждане на тялото, с намерение за събуждане на тялото, затопляме на всяка една става. Днес е прекрасен ден, слънцето грее, вечер, грява, малко ще бъде факт. Днес ще акцентирам над самомасаж на лицето. Към лицето има изключително много нервни окончания, които свързват цялата нервна система в лицето, все пак мозъка се намира тук. Така че можете спокойно да си с пръсти да си масажирате главата. Това е голям кеф. За тези от вас, които изкарате древни тибетски жречески практики, ще се научите на тибетски вибрационен масаж, нещо наистина уникално. С помощта на този масаж, чрез вибрация, може да достигаме до тъкани, кости, сухожилия, които иначе чрез традиционния масаж просто няма как да достигнем, освен чрез операция, трябва да отворим. За най-кофти от цялата работа е, че тревата е мокра, но преживеем. Няма да има днес неща на земя, ще работим само горе на крака. Инстинктивно пренасяме топлината по цялото тяло. Вече знаете как става това. Прекрасно. Добре, сгряваме. И ще си работим днес малко с крака. Дигаме си единия крак и дигаме си другия крак. И това правим няколко пъти с цел да греем краката. След малко ще дойде трудната част. Сега тук има няколко варианта. Капоера, както знаете, поставихме някакви основи на капоера. Логиката е, че като стъпим веднъж насам назад, е блок, пазим се, тук ни пазим се, в принцип се прикляка ниско, по-нататък ще го правим по-задълбочено. Сега само ви давам логиката, да стъпваме назад, бум, и с задния крак напред, удар. Задния крак напред, удар. Задния крак напред, горе-долу е това. Цялото нещо. Идеята е да сме раздвижени. Коляната са изпълнати по принцип тези упражнения. Не е нужда да отивате високо. И удоволствие, вече живеем в удоволствие, това е целият смисъл, това е есенцията на рейки йога. Сега започваме леко завъртане на кръста, кръка отива на една посока, краката на другата.
Ако искате да направите още по-сложно, може да се вдигате на пръсти. Допълнително да се отварят мускулите. Прекрасно. Колена. Сгряваме колената, може да дишаме прана. Знаете как. И денените още по-енергичен. Добре. Най-важното друго нещо, което иска да споделя е, че комплексът от упражнения, които показвам, не е задължително да ги повтаряте в същата логика, която правя аз. Всеки от нас, всеки различен ден се чувства по различен начин. Тялото ни има различно състояние, в зависимост от това колко сме спали, колко сме яли, как сме се натоварвали. Така че, go with the flow. Или карайте по усещанията си интуитивно, имайки тази база от движения, упражнения, загряване, за акумулиране на сила. Ще усещате кога, къде и какво да правите. Интуитивно свиваме от коляно, другата ръка, т.е. натискаме назад, доста отива леко напред и се завърта настрани и отиваме надолу. И усещаме целия крак, тук може да стигнем пръсти и ако искаме да сложим лакът, ако може, не е задължително да слагате лаката, разбира се, просто помага. С времето ще стигнете до там. Добре. И следващото упражнение е вече малко силово. Ако краката са по-слаби, ако сега започвате упражнения за крака, използвайте нещо да си хванете. Хващате си пръстите, влякате. Много, без да докосвате, ще се вдигате. Респективно на другия крак. Дали може да се хванете за опора. Следвам тези упражнения се правят бавно, да може да усещате всеки мускул. Аз днес ще започна с едно, тъй като отдавна не съм го правил. И ме натоварва доста. Тялото се развива най-бързо, когато се тренира бавно. Странно, нали? Но факт. Да можем да сме бързи, да можем да сме максимално бавни. Има една ката, която аз много харесвам. Тя се Сим Лим Дао, идва от Wing Chun, бойното изкуство на Брус Ли, на което той изгради Джит Кун До. И те започва последния начин, краката се събират. Много я харесвам заради ръцете, ефекта на торса, който имаше при мен, беше уникален. След първия път, който я направих, по това време тренирах едно движение, което от превъртане от гръб се вдигаше цяло на ръце. И тогава не можех да го направя, след като изтренирах катата, се получи. Така че ефектът е много як и поетапно ще я разискваме, ще я приложим, ще я вградим в нашите тренировки. Поглед краката се събират, отварят се веднъж, след това на пръсти, петите се отварят леко навън, става ето такъв триъгълник и колената влизат навътре, тази влиза леко навътре. Се получава една такава арка. И от тук нататък вече сме стабилни, което само да го използваме тази позиция, да се загреем малко, да въртаме на едната страна. Значи прилагаме упражнението с гледане и вдишване, само че този път ще завъртаме и торса изцяло. Преди да започнем с по-сложните неща. Следващата стъпка, как сме в тази позиция, бум. Ръцете са отпред, винаги нагоре и вдигаме. Значи лактите си прибирате близо, да усетите всичко да се стегне. Да се да се стегнете постоянно. Винаги започваме с лява ръка, тя тръгва в Wing Chun, се смята, че има средна линия и ръката тръгва, която излиза от слънчевия сплит и ръката тръгва от нея. Тоест близко насам, т.е. на палеца, завърти се. Лакът е близко, постоянно е близко, лакът влиза на средна линия и ръката се изпълва напред.
на матицата. Това е супер бавно. Следващата стъпка ще бъде, ще си вдигнем пръстите нагоре, ще ги завъртим надолу, на макс, където можем, и ще ги вдигнем пак нагоре. И ще стане все едно в тази позиция, не така, а ето насам. И ще започнем да издърпваме ръката до момента, в който общо взето се свие и стигне почти близко до ниво, друго казано, малко повече, на нивото на очите. Следващата стъпка ще бъде, ще се свием все едно с китка напред и ръката ще тръгне направо. И това ще направим 3 пъти. Тук ще спрем днес, тъй като това е доста изморяващо, ще направим респективно и тясна ръка. Всеки само със своето темпо, колкото по-бавно, толкова по-добър ефект. Другата ръка седи стегнато по цялото време, вдишваме и изпълняме ръката супер бавно. Правим напред. Пуснете вибрация, стегнете пръстите на краката. Както говорихме, палец, след това 4 пръста. Усетете как вибрацията започва да се качва по тялото, стига до вашия таз, след което като усетите в таза, вече говорихме за чакрите, че първа и седма чакра са порции, отворете с намерение първа чакра и пуснете вибрацията да се качи нагоре, продължете да сядате корема, гърба, гърдите и пуснете вибрацията да излезе през ръката ви. Това е адванс практиката в случая, която използваме чрез компулсиране на вибрация. И да усетите цялото си тяло да вдига. Това в началото е трудно, но след това се постига с тренировка. И всъщност това е есенцията. По този начин отслабваме, по този начин ставаме силни. Това е цялото нещо. Нищо сложно от една страна, ще бъде мега трудно в началото. Така че отнема време, дайте си време. Сега и последното нещо, с което завършва това упражнение, е избутване на страни, избутване напред с китка, след това имаме завъртане, стягаш и пробираш. Свечивам другата ръка. Първо надолу, това се прави 3 пъти. Лакътя винаги вътре. И сега избутваме на страни, избутваме главно напред, завъртаме, до край, стягаме умрук, прибираме, отпускаме. Отпускаме. И вече лек пот започва да се показва. Шапани, не се е показвала, дайте се повече. Добре, сега продължаваме с включването на вибрация по различните части на тялото, с цел да можем да въртим енергия и да отключим енергийните канали в тялото. Пълните основата. Сега днес всъщност ще говорим за още нещо интересно. Човек може да диша и през костите си. Как става това? Разбира се, че с намерение, но има един трик, за да усетите костите си. И този трик започва с казалеца на едния пръст, ногтя, и си го натискате точно под ногтя на казалеца на другия пръст. Да усетите болка. Фактически по този начин си усещате костта на казалеца. В момента, в който я усетите, с намерение вдишайте до тук, усетите как се пълни с енергия, след това издишайте. Това е цялото нещо. Вдишваме, издишваме. Може да се посочите с пръст респективно, знаете. За мен това помага много, особено и визуално, когато се концентрираме, погледнем и насочим да управляваме енергията много по-качествено. Усещаме коста, вдишваме, издишваме. Следващия път вдишваме до тук, издишваме. Вдишваме до тук, издишваме. Респективно на другия пръст. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Така всеки един от всичките тези пръста. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Малко се повтаря моят цикъл. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме, издишваме на палеца. Така палеца, вдишваме, издишваме, издишваме, издишваме. Следващата стъпка вече, която обикновено това е леко студено се усеща.
Разбира се, възприятията са индивидуални, така че това са моите възприятия. Но повечето хора се наблюдава, че усещат лек хлад. Ефективно същото нещо са другите. Намерението ни е най-важното нещо и усещането, че енергията се движи в нас. Сега и двете ни ръце вече усещат енергия да влиза в тялото ни през костите. Сега вече на вдишване ще пуснем да стигне до китката. Да правим вдишване, издишване. Вдишване, издишване. Сега е на двете. Вдишваш, издишваш. Респективно продължаваме с вдишване до лактя, издишване. Вдишваш, издишваш, тук не прилагаме стягания за сега. Всичко е отпуснато, вдишваш, просто усещате едно леко възбуждане на нервната си система, на общо казано, поне в момента така се усеща. Това не е задължително, разбира се, индивидуални са усещанията. Пускаме до рамо, вдишваш и усещате как просто енергията влиза в вас. В началото аз не бях сензитивен за това, но с практика се получи. Така че дори да няма усещания, визуализация и намерение е най-важното нещо. Намерение е визуализация, т.е. визуализация е силно намерение. Кръвта следва мисълта. Това е принципът, който използваме тук. Така че идеята не е да запълним кръвта си с тялото. Кръвта си с тялото с кръв, т.е. с различните мускули, в началото за това загряваме тъканите и по този начин се подготвяме за предизвикателството на деня. Същото нещо тук. Вдишваш в главата, вдишваш в рамо и вдишваш. Следващата стъпка е, сега ще вържам ребрата и вижте торса. Също така и гръбнака. Значи вдишваме до рамо и този път се свързваме с гръбнака, сещаме и вдишваме, свързваме с гръбнака и издишваме. Така сега вдишваме двете ръце едновременно и усещаме и издишваме. Прекрасно. Усещанията са на лице, възбуждането на нервната система също. Следващата стъпка ще бъде, сега ще направим абсолютно същото нещо, само че от краката. Ще пропуснем, че сега няма да се съблъвам да ги натискам, но ако за първи път правите това упражнение, добре е да го направите вкъщи, но саме, спокойно да може да се активирате краката, както се казва. Казвам, това е само спомагателна отворна точка. Намерението е това, което върши работа. Сейчас аз съм го правил преди. И с това започвам вдишвам до глезени, вдишвам до колена, вдишвам до ябълки, вдишвам и усещам как вече има леко възбуждане на нервната система до къста. Окей, прекрасно. Следващата стъпка. Свързахме до тук. Сега ще ги пуснем да се свържат двете заедно по гръбнака, респективно. Говорим за гръбначната структура. Кости. Костна система. Структура дишаме с кости. Аз ще дам малко на слънце. Даже ще се премести малко камерата. За да ме чувате по-добре. Добре, така нещата се подреждат още по-хубаво. Слънце. Добре. И дишваме. И сега вече свързваме. И правим 8 такива вдишвания, просто да усетим как се пълним с енергия. Още по-силно усещане може да имате, ако направите топка прана между ръцете с намерение и дишате и нея и възприемате и прана. Прекрасно, усещанията са на лице.
Всякъде, поне при мен се възприема тази енергия в момента. Ако има енергийни блокажи, сега ще се научим как да ги включваме. Те отново с намерения се включват. Използваме вече техниката от предишната тренировка, сега ще надградим малко. Миналия път, за съжаление, половината видео не се записа, така че част от нещата се изгубиха, но няма значение, ще ги запишем пак. Случват се такива неща понякога. Пускаме вибрация, концентрираме се в мислите, пускаме вибрация, възприемаме. След това пускаме вибрацията да стигне до лакътя, да стигне до рамото. Свързваме, както казахме, перката, стигне долу до кръка. Свечим на другата ръка, долу до кръка и сега цялото ни тяло трепери. В този момент говорихме за половите си органи, които нарекахме комплекса от нашите техните стъпки, включително вагиналните мускули по жените, перинеума, който е мускула, който стягаме предтикаем, и ануса. Всичко това нарекахме в един общ термин полови органи, за да може по-лесно да се разбираме, термините да са едни и същи. В случая контракция на тестисите или вагиналните мускули, перинеума и ануса свързват долната част на тялото. Тя е важно да бъде силна, тъй като цялата тежест, както се казва, се натиска надолу. И има логика да бъде силна. Също така контракцията на перинеума, особено при мъжете, ако имате проблем с преждевременна еякулация, т.е. свършите по-бързо, а искате да удължите сексуалното си удоволствие, контракцията на този мускул може да се прави серийки, това може да се прави навсякъде, като бъдете в рейса, в метрото, за работа, в колата, като сте на работа, отивате на кино и така нататък, навсякъде може да се прави серии, да се стягате 3 по 8, 3 по 12, самия перинеум да стане силен. Това наистина ще подобри изключително много възможността ви да контролирате ерекцията си. А това знаем, че е нещо добро и жените харесват. Да кажем, повече оргазм, няма казано, и всъщност вървим на там. Да доставяме повече удоволствие на партньора. Специално от гледна точка на жените, ще научите как да правите чудеса с вашите полови органи и да доставяте допълнително удоволствие на своя сексуален партньор. Но това ще е друго клипче, сега само ви дразня и пораждам интерес във вас, за цел да го практикувате, защото това е процес, който ще отнеме определен брой тренировки, не знам точно колко, сега ще видим. При след това нещата са много яки, работят и оргазмите стават невероятни, наистина. Може би не ми вярвате в момента, звучи ви странно, но поетапно, ако практикувате, особено ако си имате партньор и тествате, дадете шанс на тези упражнения, нещата ще ги усетите доста бързо. Така, възприемаме вибрация цялото тяло. Цялото тяло трепери. Това е сравнително бейсик частта, за която ако не сте стигнали до нея, практикувайте само нея. Следващата стъпка е завъртаме леко кръста напред, ценно ако сме мъже, вкарваме го на жената, най-общо казвам, такова е завъртането, т.е. на сам тази физа леко напред, както и тази позиция, тя не е случайна. Логиката е, че опашката е леко така изкривена настрани, когато завъртиме кръста напред, опашката се свързва един вид с мускулатурата, която сме стегнали само, най-общо казвам. Сега в някои от ученията, дуализъм и така нататък се говори, че гръбнака е кух отвътре и сега мога да ви кажа, че това е така, не си мисля в истински гръбнак човешки. Дали е така или не, до момента не интересува особено. Въпросът е, че по този начин по-лесно може да се стягаме. И това е което търсим. Сега с намерение вече, логиката ще бъде, че имаме някакво количество сексуална енергия, която основно се намира в яйчниците при жените и в тестиците при мъжете. Сега ще се опитаме да усетим тази сексуална енергия в половите си органи чрез намерение. Просто се концентрираме върху това и ще се опитаме да усетим нещо. По принцип, при мен в момента усещането е, че направите ми така вълничка, която се разходи по цялото тяло.
започваме да вибрираме. Разбира се, оригинална техника не е такава, това е мой микс, знаете, важно. Аз се обичам да комбинирам нещата, да ги тествам, да видя, че работят, тогава ги подавам. Така че рейки йога като цяла комбинация от доста различни системи, като съм взел есенциите и съм премахнал според мен нещата, които са подвеждащи, да не вършат работа или да са практични. Тибетска академия Европа и Грандмастер Рейки академия харесваме нещата на практика, резултат тук и сега. И аз винаги съм прилагал този принцип, дори преди да се запознах с академията, така че това е логиката. Днес дрънкам малко повече от необходимото, но теория е важна, че това са основи, градим, напреднали техники и е важно да чуем тези неща, за да може просто да говорим един и същи език и да се разбираме. Това е наистина важно, тъй като това е онлайн тренировки, не сте пред мен, не мога да помагам на място, да коригирам, ако има определени неща, затова нямаше по-бавно, ще говоря повече, да ще тренираме повече без думи. Добре, следващата стъпка, включим, пускаме вибрацията, пускаме цялото тяло, стягаме всички мускули, завъртаме леко тази напред, стягаме половите органи, тестиси, или случая вагина, перинео, анус, и в момента, в който това се случи, с намерение се опитваме да вдишваме тази сексуална енергия, да я пуснем нагоре. И това ще е вероятно, ще е трудно, тя ще спре някъде, това колко сила имате, някъде тук по гръбнака. Сега ще задържиме с намерение, спокойно всичко става с намерение, ще задържим там, където сме стигнали, ще издишаме, ще продължим да се стягаме и на втория път, на второто вдишване, отново ще стегнем още веднъж половите органи, целият комплекс, вкараме още малко тази навътре, ще продължим да вдишваме тази енергия малко по-нагоре, докато не стига до тук. Отново ще задържим стягането, ще издишаме, ще стигнем още повече вибрация и ще вдигнем още нагоре. Този път вероятно ще стигнем някъде до тук. Издишаме пак. Различен, това може да го правите. Сложният му вариант, да кажем сега основите, сложният му вариант е когато не се отпускате. Това е много трудно. Звучи елементарно, но не. Който пробва знае. При след това няма проблеми да се отпускате. Ако се изморите, дишвате, вече стига горе-долу до тук. Пускаме се, дишвате, стига до главата. И сега в момента, в който го усетите, че се е качило нещо си, каквото и да е то, някакво усещане просто малко за енергия нагоре, пускате го да мине отпред и в момента, в който сложите езика на ръцето, издишвате и пускате да мине предната част на тялото, това усещане, до момента, в който в края на издишването отново се събере в вашите полови органи. И всъщност по този начин, вдишваме, издишваме. Това значи завъртаме веднъж. Достатъчно ли да го направите 8 пъти последователно? И разбира се с почивки. Аз много харесвам пирамидките. Правим веднъж, почиваме. Правим 2 пъти, почиваме. Правим 7 пъти, почиваме. Разкачвам се да ви говоря. Правим 8 пъти, почиваме. Започваме 7 пъти надолу, почиваме. 6 пъти и така да стигнем. Тоест изкачваме. Тази пирамидка също са ви 100 повторения, което не ги измаряте един колко. Защото ще ви измори много, но един от не са 100 наведнъж. И за днес смятам да приключим до тук. Предната тренировка ще доста работихме с вибрация. В тази логиката е малко по-различна. Тук имаме работа с намерение и визуализираме как се изкачва енергията до мозъка и после се подпуска надолу. Важно е да завършвате процеса. В принцип се казва, че може да събирате енергия в подпъпа, центъра под пъпа. Вече разбирането ми за това е малко по-различно. Просто ви го предавам, както се пише в старите текстове, но енергията реално няма нищо общо с физическото.
повечето енергия, също сме различни типове енергия, те са 6 на брой, ментална, праволинейна, астрална, чакрална рейки енергия, турбулентна тара и енергия, тибетски жречески практики се ползва, имаме електромагнитна сила, която се места на сила и подгенни зони, питаеш от кундалини, биоенергия, чрез храна на физически план и прана, която също е на физически план, т.е. пирамидка. Така че това са 6 основни вида енергии, с които ще работим по етапа. И това беше Рейки Йога, .tv. Аз съм Станислав Минев и ви пожелавам прекрасна и хармонична седмица, изпълнена с много органи.